съм Христо Дързев и съм управител на фирма ПИТ 2000, която е създадена 1999 година, преди 25 години. Тази година навършваме 25 години. През целия този период сме се занимавали с търговия с горива и изграждаме собствена верига бензиностанции. Това е нашата първа бензиностанция, която изградихме преди 23 години и тя работи с бензиноколонки ADAST, които все още функционират безпроблемно с необходимата нормална ежедневна поддръжка, периодична поддръжка.